Започваме. Здравейте, господин президент. Как коментирате цялата ситуация с повторното преброяване на бюлетините и въпросите и липсата на отговори в страната от институциите? Недопустимо е държавни органи да възпрепятстват работата на Конституционния съд да се произнесе по законността на избора. Но за това аз настоявам всички отговорни институции да положат максимални усилия за незабавно разрешаване на този случай. Защото залогът вече не е само честността на изборите. Залогът е функционирането ни като демокрация. Разликата тук е голяма. И точно в тази връзка аз наистина апелирам това да се случи възможно най-бързо. Ние виждаме какво се получава, много ясно. Хората го осъзнават какво се получава. И изключително важно е, точно в тази ситуация, ние да намерим вярното решение. А то е Конституционният съд да се изпълни задачите. Всички, които помагат на Конституционния съд, именно да се изпълнят тези задачи, които са поставени от Конституционния съд. Какъв е вашия коментар? Кой би имал интерес от тази междуинституционална в момента ситуация? Вижте, както казах, залогът е дали задкулисието ще погълне цялата държава или ще намерим сили да го отхвърлим.